Честит рожден ден, пиленце! Мерси. Да си ми жив и здрав, винаги така, майтъпчия. Ама по-малко циркове. Добре. Мерси. Днеска имаш двоен празник. Верно. Верно? 18.02 камиона ти е с тебе. Номера на камиона. Номера на камиона ти съвпада с рождената ти дата. Да, 18. Да сте живи и здрави и двамата. Така. Камиона да те слуша. Да ме слуша, да ми изкарва парички. Да ти изкарва И да парички и да те вози без проблеми. Така. Това е най-важното. Днеска рождения си ден го празнуваш в Словакия. Айде. Да е жива и здрава Словакия, 165 години от днеска нататъка. И всички гледащи от фейса да са живи и здрави, 165 години от здраве, да не се отърват. Казал съм, да знаят. Да бъде. Какво казвам? Да знаят, че ще стане. Така е. На тебе ти се падат по пътищата рождените дни, ама нищо. Да сме живи и здрави не е важно. Къде се падат. Но виж как си карам в такова, Балканите. Да. Слънце пече. А Слънце? отвънко слънце и сняг. И сняг има, и слънце има. Да. Сега е студеничко, после като спрем, ние си знаем. Това е за сега. Все едно пролетно време, а вънка е минус 4 градуса. Минус 6. Ето. Тук няма сняг. Тук няма сняг. Вчера в Австрия имаше доста голям снежец. Направила съм ти кафенце, да си пиеш кафенцето. Чакай, айде, мерси. Да ти е сладко, пиле. Черпиш по кафенце. Разбира се. С рожден ден или без рожден ден, винаги си те черпи. 12 значения. Да не е само 14 февруари ден на влюбените, то не е само един ден. Аз не празнувам 14. Защото няма само 14. Слушай сега. Няма само 14 февруари влюбените. А има 365 дена влюбени. Точно така.